Днес снимаме и ще играем на Стандо 2. Нека да започваме. Така. Често уrinиране, нарушена сексуална активност. Но знам, че не чувате нито дума от това, което ви казвам, защото аз Нека съм да перфектна почваме владика. да играем. Не може да свалите очи от мен. Стандо. Простанал перфект. Само забравяйте да се абонирате за канала и да правим още видеа. Да стигнем 10 000 абоната. Ще правя и на други различни игри. Всеки понеделник, вторник и петък правя видеа. Ако чувате... Извинете, ако чувате някаква гласове, това са от телевизора ми. Мисля, че е само химикалка. Добре. Ето. Я какво ще им се падне. Тример за космите в носа. Какво? А освен това изстрелва и малки отровни стрелички. Какво? Не. Добре, това е яко. Нека да почваме първата игра. Ще играем 2 от 2. Това е класика. И можеш да използваш стреличката пак. Устойчиво е. Добре е за планетата. О, не. О, не, тя е тук. Леле, защо? Защо точно сега? Не. О, за кога говориш? Тя, не си бившето ми гадже. Леле, тя идва. Рей? Ей! Добре, ще играем другата. Абе, да ги пръсна. Днеска на късмет, ето ги е там буквите. Добре, убит. Добре, първата игра бихме. А няма още. Леси, това е Кен. Здрасти. Това е Шарлот. Това е онова клубе. Това е Лейси Ламбър, моята бивша приятелка. Приятно ми е да се запознаем. Не е приятно. Може ли да отмъкна рейса малко? Да, разбира се. Да го отправя. Убиха ме. Какво е? Тя знае ли, че си капитан Мен? Не ставай глупав. Тя мисли, че съм обикновен мъж. Не съм глупав. Ей, бих искала да ти представя моя съпруг. Казвам се Рейнолдс. Роджер Рейнолдс. Радвам се да се запознаем. Роджер Рейнолдс. Да не си управител на ресторант. Яко. Ей, ти знаеш ли, че Роджер работи за британските тайни служби? Ами не знам. Значи си нещо като шпиони? Като истински Джеймс Бонд. Не бих казал, че съм точно като Джеймс Бонд. Ами да. Добре. Убиха ни. Работиш в тази вектушаница? Не. Мъртъв? Ай ти. Аз притежавам тази вектушаница. Това място е за работа, ясно? Трябва да работим, нали? Да работим и да не слушаме някакви истории. Рей, чуй ме. Изглежда, че се справяш чудесно. Да, наистина се справим чудесно. Тогава ревнуваш. Знам какво казва тя. Рей, сам се успокой. Не. Какво те накара да мислиш, че бих ревнувал от Реджиналд Ромпълстон? Името му е Роджер. Ами, просто той ходи на вълнуващи шпионски мисии, побеждава престъпници и спасява хора. А ти работиш тук около неща, които
нашия татко. Да, наистина. И не само имам магазин за викторини, имам и друга работа, която е много готина. Наистина. Не мисля, че... Аз съм изобретател. Да, така е. Да, изобретявам наистина страхотни неща. Като например? Например... Гледай, химикалка, тример за нос, отровна стреличка. Извадете я бързо! Извадете я бързо! Това са децата. И аз съм страхотен изобретател и живея в хубава къща. Да. Ами, ще се радвам да видя къща и преди да заминем утре. Нямаме планове за вечеря днес. Наистина. Татко, не дей! Не биха ни, както виждате. Много не ме бива, защото не играя. Една игра. Мъртъв. Сега ще взема и той. Хайде. Търсям на училище и няма да мога да снимам. Трябва да купя къща. Сещате се? Проклетата ми бивша и смотаният и съпруг ще дойдат да вечеря в моя къща, а главният проблем в моята къща е, че нямам такава. Ако наистина ще правиш вечеря, защо не го направиш? Надявам се да ви харесало видеото. Аз спирам. Не забравяйте да се абонирате за канала и да ударите по едно палче нагоре. Чао, чао. Но къде отиде? Обичам ви и така. Чао.